Студентски град сме, искахте по-нови машини, предоставям ви по-нови машини. Ето го вноса днешния. 450 CF Moto 2020 година, топ състояния са и двете. Имат и техните забележки, но подарявам с всяка една машина още един комплект пластмаси, пак оранжеви към тях. Значи взимате тази машина, взимате още един комплект към тях. Дайте сега да покажа на хората. Така, ето е машината. 450 дългата база. Втората степенка. Тройна се води машината. 4x4 бързи, бавни. Блокажи напред, на заден диференциал. Това е късата база. 450 с независимо качване. Ето с регистрации, застраховки, прегледи и всичко. Само имат нужда от гуми. Евентуално. Ярко оранжеви са, най-хуят цвят на CF. Това му е забележката, но пак казвам, още един чифт пластмаси. Предни и задни каоници. Подарявам с всяка една машина, като се вземе. Студентски град сме. Жак Натани 11. От сега натам ще вкарам много CF Moto, такива модели и дълги бази, къси бази. От 450 до 1000 кубика. До 24-та година всичките ще са. Долу в склада имаме една 24-та година. Тези са 20-та година. Прехвърляме ги 100-200 лева нотариус и може да си тръгнете на ход, както сега хубаво времето е уникално за каране. Така че възползвайте се, естествено ще са на топ цени. Мобиле, Cars.bg, TikTok, Instagram. Звънете, пишете на посочения телефон, Viber, WhatsApp, TikTok, Instagram. Студентски град, да сте живи и здрави. Чао, чао!